Уважаеми зрители, ние се отнасяме с уважение не само към нашите зрители, а и към нашите гости. Това беше музикалният поздрав към следващия ни гост, който трябва пак дистанционно да участва, защото се бори или се е приборил вече с COVID-а, не знам. Огнян Стефанов, Огняне, как докъде стигна борбата с COVID-а? В понеделник вече ще бъда на свобода, изтича карантината и вече съм значително по-добре. Но минах през трудни 5-6 дена, много неприятни, изключително неприятни бяха. Но, слава Богу, на лекарите и помощта на лекарката, която ме лекува, доктор Велизарова, слава Богу, нещата вече се оправят. И това да се чува в сайта, който ти ръководиш, се появиха няколко стряскащи материала. Единият от които е, че задкулисно Бойко Борисов с Карадайъ се разбрали да управляват заедно след изборите. Какво можеш да кажеш в повече? Значи, за среща между двамата, източниците ми са два и двата източника заслужават уважение, тъй като до сега през годините винаги са давали точна информация и са категорични, че такава среща се е състояла. И положението при тях не е просто как ще управляват след изборите, а дали въобще ще имат възможност да се докоснат до властта, тъй като сметките, които дори моята внучка на 12 години вече присмятат, че те нямат никакви шансове да контролират положението, тъй като дори чисто математически, ние свикнахме тук разни математици да се явяват и да правят фили на изчисления за болни, ама не ги виждам да правят изчисления за след изборния период, който се очертава изключително тъжен за тези, които в момента управляват държавата. Искам да кажа, че това се изразява в обикновени математически сметки. ГЕРБ, ако ще да победят с колкото си искат пункта БСП и да бъдат първи, те нямат никакъв шанс срещу три партии, които се допускат, че ще влезат от опозиционните и които сега са извън парламента. Става въпрос за Има такъв народ, за Изправи се, мутри вън и за Демократична България. Те само срещу тях нямат шанс. Камо ли, ако се прибавят и депутатите на БСП, които не е нужно дори да влизат в коалиция, но така или иначе те ще бъдат анти-ГЕРБ, нали? Така че ГЕРБ нямат никакъв шанс да съставят правителство и дори тайните сметки и договорки и преговори за това с ДПС, че може да се опитат да реализират стария план на Доган за кабинет на спасението, кабинет експертен и така нататък от типа Беров. Тая дъвка вече сме разтягали и са ни разтягали много пъти. Но и това няма как много-много да стане, тъй като пък ДПС едва ли ще посмее така открито и фронтално да се хвърли в прегръдките на ГЕРБ и да си кажат какво искат. Така че плановете им върват на много зле и аз забелязвам, че тук в последните 2-3 дена те изпадат, управляващите изпадат в паника, която води до загуба на разум. Лишава ги от елементарен разум и вчерашната пресконференция и вопли на Томислав Дончев и компания, че еди кои си застрашавали демокрацията, па бюлетината каква била, па не знам си какво си качили, те нямат мнозинство в парламента и така нататък, и качили не са управляващи, издават страшен Но шубе, какво ще стане след това? И аз мисля, че имат основание да се страхуват много. Имат добре. Ти мислиш, че ГЕРБ плюс ДПС под някаква форма, но ако влезе ВМРО и Марешки и Валери Симеонов, няма ли да събират? Ако влезат ВМРО и Марешки,
Не знам защо ти минава през ума подобна мисъл, че ще влезат, защото това за сега те влизат чисто по линия на платената социология. Нали? Аз имам познати от социологически агенции, с които си говоря всеки ден, а ти също си старо куче и не знаеш как се случват тия неща, така че техните напани да представят нещата, че са толкова харесвани, че пак ще бъдат вътре, ми се струват доста пресилени. Но така или иначе ще видиме. Като влезат, ще ги броиме пак. При положение, че ГЕРБ не може да направи правителство, какво правим тогава? Тогава чакаме новите юристи в парламента от първия ден да започнат да си вършат работа както трябва, а това означава проверка на тези милиарди, които Борисов всеки ден повтаря по 30 пъти, че е дал, да покажи поне една фирма, едно място, където от тези милиарди са отишли пари и да ги видим там, тия пари. От първия ден очаквам да започнат да се задават тези въпроси за милиони, милиарди, които се раздават, къде са отишли, при кого, да започне банката ББР да обяснява на кого е дала десетки, стотици милиони, връщат ли са тия милиони, при кои други банки минават и така нататък, и така нататък. Да видим откъде ще изплува приятеля на Борисов Пеевски, кой ги е гласувал тия десетки, стотици милиони, знаело ли е правителството и така нататък. Тоест, страшно много работа очаква юристите в новия парламент и аз се надявам това да започне да се върши още от 5 април. И от това идват големите притеснения на сега кокорбашити, които нали, раздават пари налево, надясно, вече не мога даже и да ги запомня всичките работи. Варианта, за който намекна Слави Трифонов, когато му гостувах при него, намекна, че няма да се състави правителство и нови избори. Как гледаш на такива вариант? Ами нови избори за всички останали не са толкова страшни, тъй като те и без това нямат кой знае какви финансови възможности. Те ги правят изборите на каквото хората харесат от тях. Нали? И ако те могат да докажат, че предлагат нещо стойностно. Докато за ГЕРБ и ДПС, за ВМРО и за коалицията там Марешки и Симеонов, това означава ново вадене на пари. Ново вадене на пари. И сега колкото и пари да са налапали, нали, знаеш, че те тия хора са от категорията на събирачи, те не са давачи. Те не обичат да вадат и да дават. Те обичат с народна пара. А пък когато дойдат, ако се наложи и се стигне до там, до нови предсрочни избори, тогава хазната няма да му е на Борисов под ръка, както му е чекмиджето. Как гледаш на варианта на професор Минеков, прави се правителство, което само да приеме ново изборно законодателство, дистанционно гласуване по поща и така нататък, след което се разтуре парламента и нови избори. Или пък нови избори заедно с президентските. Ами, аз тук не мога да не се съглася с Слави Минеков. Не мога да не се съглася, тъй като си представям какъв ужас ще настъпи в хотел Берлин или в банка там, където ще се проведат спешни срещи в потайни доби, защото те като си представят само, че ще има електронно гласуване и дистанционно гласуване и в това българите в чужбина ще се включат масово, треска ги тресе, това ковида ще им изглежда като детска настинка. Ти пробута един сценарий за потайна среща на едни влиятелни хора, довела срещата до отстраняването на Пеевски от кандидат депутатските листи. Да, точно така. Защото има неща, които ние не знаеме. Аз чух някои неща, но не мога да ги казвам в детайли. Първо, защото не мога да ги
аргументиран с достатъчно факти, но знам със сигурност, че разследванията в САЩ по закона РИКО, това е закона, който е предложен и избран по идея на Джон Едгар Хувър, още 70-те години за борба с организираната престъпност, мафията и корупцията, и който наистина е изиграл голема положителна роля в САЩ. И там подкарат ли по този закон и съда приеми ли, защото там процедурата е малко по-различна, но съда приеми ли, че има достатъчно доказателства, за да се води съдебен процес, а аз мисля, че точно това се случва в момента в САЩ, значи ти... Тежко ти е положението и че трябва много усилия, за да докажеш, че си невинен. Затова аз считам, че тук тези хора, бидейки предупредени, така както до дадения ден казваха, че Пеевски е най-желан от структури в страната и така нататък, и така нататък, и че само Ленин е пред него, т.е. Доган, нали, по любов народна, изведнъж, просто след един час те спряха да говорят за него и забравиха името му категорично. Значи това не може да се случи, защото Карадая, Данчо Ментата и разни Хамид и други да го решат те така солово. Това не може да стане. Още повече, че самия Йордан Цонев и Хамид изведнъж се оказаха в периферията, а не в центъра на събитията на кандидат-депутатските листи. Това също е много показателно, за който следи тия процеси. Обаче ти пусна варианта, че е имало среща между Бойко Борисов и Доган. Доколко тая информация ти е достоверна? Не Доган, а Карадая. За устраняването на Пеевски? Карадая. Ага. Карадая. Защото Доган също ще гледа да стои настрани в цялата тази работа. Как гледаш на... Защото новия парламент ще почне да пита с какви пари си е купил двореца, теца, двореца. Ще почнат да питат за руската му охрана въоръжена, която миналата година гониши литовниците на 500 метра от именията му там, на Росенец. Ще почне да питат за ултрамодерната яхта, които са 10 яхти в света, такива произведени по поръчки. Е, такива неща. Просто всички неща, ама ще трябва да се отговаря. Ако вие сте отнесли от това огромно нарушение, идват изборите, Бойко Борисов опозиция. Как гледаш на воплите на Недялков, че тръгват арести, един от първите арестувани ще бъде Бойко Борисов. Ами, това е за да се предвари, нали, в пиар тактиките и стратегиите, съществува така наречени изпреварващ ход. Тоест, това, което го очакваш и понеже знаеш какво си вършил, е много вероятно то да се случи, тогава ползваш последния кост, т.е. казваш нещо, което очевидно ще, сигурно може би ще се случи, и ти изпреварваш и после казахме ли, ето мракобесието започна и започна с ареста. Ама то започна с ареста не на един демократ, а на един сатрап. Има голема разлика между двете. Ако Недялко не знае, да пита Мастагаркова, нали? Или който иска там да пита и въобще да прави каквото ще. Самия Недялко има за какво се притеснява, защото като почнат питанията за това, ще почнат питания за издръжка на медии, ще почнат питания за офшорни фирми, за прехвърлени през тях милиони, па тия милиони минали през КТБ, чии са тия милиони и така нататък. На Недялко тогава няма да му е до това да защитава Борисов по този начин, както го защитава в момента, но както и да е, да не избързваме с събитията, може пък аз да се заблуждавам, да речем. И последен въпрос, другия сценарий. Невероятна смазваща победа на ГЕРБ, Бойко
прави кабинет Борисов 4, тогава... Еми... Тогава ще се стигне очевидно до още по-бързи извънредни парламентарни избори, защото нито може да се постигне такава победа, да речем, че е постигнат по някакъв начин. Там, знаеме, Мишо Константинов е факир на тия работи. Да речеме, че се стигне и до това, но то ще бъде толкова пирова победа и толкова абсурдно, че освен да доведе до вече тотален хаос в страната, да може да се очаква друго нещо. Не може да се очаква Бойкова пролет 4 и някакви такива филми. Няма как да се... Няма как вече да се случи. Това може да витае подобен вариант само в много болни мозъци, а тия мозъци вече са неизчерпвани, защото пък страха ги парализира. И накрая, да не забравя, в анонса от вчера ние го пуснахме шпионска мрежа или читалищно театро по повод... Веднага ти казвам тук, че голямата гордост на господин Гешев за акцията и да я сравнява с Кеймбриджката петорка и така нататък, това показва, че не е отворил една книга да прочете за Кеймбриджката петорка, но това е друг въпрос. Няма да се занимаваме с неговото недообразование. Но ще кажа нещо друго. Тази акция, която обяви за уникална, единствена от 47 година насам и така нататък, през 2019 година, през октомври месец, чехите в Чехия, шефа на службата за безопасност докладва пред парламента, че е разбита шпионска руска мрежа в Чехия с около 15-18 души и така нататък. Казва се Колодел като шеф на службите в Чехия. Така, през декември 2018 година същата подобна мрежа е разбита в Литва. Пак през 2018 година подобна мрежа е разбита в Латвия. Още през 2016 година Федералната служба по охрана на Германия публикува доклад от 317 страници за разбита руска шпионска мрежа и така нататък и така нататък с бивши служители на служби, на високи постове и т.н. и т.н. Тоест, тия неща вече са се случвали. По-важно е тук в случая нещо друго. Нека се съхвали Гешев, негова си работа, сика е до него, имат правото, имат възможността, окей, да са живи и здрави. Въпросът е друг, къде са агентите за влияние? Те са по-важни. И веднага ще дам два примера за агенти. Какво правят агентите по влияние, агентите за влияние, защо те са толкова важни, защо Гешев и Борисов мълчат за тях? Ами, например, цитирам ти текст от американското специализирано издание Aviation Week, което пише: България закупува самолети F-16V Block 70 по 157 милиона долара всеки един. Един месец след сделката с България производителът сключва сделка с Тайван за цяла ескадрила F-16V Block 70 и пускат снимки на същия самолет, както и за нас. Значи ние сме го купили по 157 милиона всеки, а Тайван се е купили по 121 милиона. Това е разлика от 36 милиона долара на самолет или близо 300 милиона долара разлика. Значи, който е изключил това нещо от българска страна, той влиза в дефиницията агент за влияние. Той влиза веднага. Цената за България и цената за Тайван. Цената за България е 157 милиона долара на самолет. Ти каза 175 първия път. Сгрешил съм. 157. Аха, добре. А 121 е за Тайван. Ага, ясно. Да. Същото време, забележи, Су-25 от българските ВВС
и не се ремонтират с уж тук у нас с помощта на руснаци и руски резервни части, а други за 50 милиона евро са поръчани да се ремонтират в Беларус. И понеже миналото лято протестите там течат с месеци и Европейския съюз налага санкции на Беларус и на Лукашенко, завода в Баранович, където се изпълнява тази поръчка за ремонт, не може да я изпълни, защото му липсват резервни части. Няма такива резервни части за подмяна. Няма да навлизам в подробности откъде се снабдяват, дали се снабдяват от Русия и така нататък по потайни начини, но ще кажа друго, че тук в България, за да се избегнат, за да се избегнат санкциите на Европейския съюз прямо в Беларус и Лукашенко, се докладва и за броени минути се променят текстове в закона, за да може да се заобиколи това нещо. Така, за да се направи такова нещо, то може да стане само с агенти за влияние. Не може да стане по друг начин. Не може. Освен това, великият министър на отбраната, който твърди колко той, нали, Ерик, какво си се борил и той участвал и знаел тук срещу тия шпионите и така нататък, да бъде добър да обясни как така преди 2 години и половина е подписал договор с руски заводи и фирми, които да ремонтират МиГ-29 и така нататък. Български, като предварително, отново предварително, ние поне сме баровци, са изплатени първо 100 милиона евро, после още близо 100 милиона. Това също става само с агенти за влияние. Това не става е така, защото интереса е на чужда страна. Не е наш този интерес. Добре, интереса е на чуждата страна. Да. Уважаеми зрители, това беше Огнян Стефанов, човек, който е преборил ковида и от понеделник вече му изтича карантинния срок и е на линия по всички линии, както се казва.